Здравейте, казвам се Катерина Ананиева, на 31 години съм от град Велинград. Мениджър съм в компанията вече от около 3 години. Успеха не е нещо еднократно, то е част от нашия живот и ние постоянно се усъвършенстваме. Първата стъпка, която постигнах в моя живот, която мога да нарека успешна, беше това да взема решението да развивам собствен бизнес в България. Много хора мислят, че за да си успешен трябва да платиш някаква много висока цена. Цената не е чак толкова висока, изисква се единствено да бъдем постоянни и да имаме желание за промяна и да бъдем готови да положим необходимите усилия. Аз смятам, че лидерите не се раждат такива, а те се изграждат. За мен да бъдеш лидер означава да поставиш целите на екипа си пред твоите, да работиш заедно с тях, дори още повече. Много хора биха ме упрекнали в това, че съчетавам собствения си бизнес с отглеждането на дъщеря ми, но аз лично смятам, че ние даваме пример на децата си и ако искам тя да бъде успешна и самостоятелна дама, трябва да има пример в живота си за такава, който да може да последва. Времето, колкото повече порасваме, толкова повече се отдалечаваме от мечтите си. Ако попитате едно малко дете какъв иска да стане като порасне, със сигурност ще каже безброй неща, които на нас вече ни се струват невероятни. Аз бих искала да пожелая на всички да си изпълним тези наши мечти и колкото и да ни се струват непостижими, да опитаме поне още един път. Всяко начало е трудно, такова бе и моето. Много пъти съм била на ръба да се откажа. Имало е моменти, в които съм била отчаяна, защото пътя към успеха, разбира се, не е много лесен. Но се радвам, че устоях на всички препятствия и успях да сбъдна мечтите си. За тези от вас, които не са се отказали от мечтите и са решили да направят поне още един опит, за да ги постигнат, заповядайте на нашето събитие, за да разберете как това може да стане.